гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Остър политически дебат в парламента и кордон от тежка техника на жълтите павета. Споровете в пленарната зала и за протеста на строителите пред Народното събрание ще коментираме днес. В студиото са вече журналистката Ива Дойчинова, скулпторът и бивш министър на културата Велислав Минеков. И днес при нас се завръща експертът по маркетинг и комуникации Николай Неделчев. Започваме с темата, която е едно от най-сериозните изпитания за стабилността на управляващата коалиция. От Възраждане твърдят, че изпращането на военна помощ за Украйна вече е факт чрез Европейския механизъм за подкрепа на мира и косвено подпомага военните действия. И затова поискаха БСП да напусне коалицията. Социалистите контратакуваха, че ако позицията да не се оказва военна помощ бъде ревизирана, те ще ревизират участието си в правителството. Българската социалистическа партия многократно заяви, че няма да допуснат България да окаже военна помощ на Украйна. Задаваме въпроса на госпожа Корнелия Нинова. Кога ще подаде оставка и БСП ще напусне управляващата коалиция? Българската социалистическа партия пределно ясно сме казали, че по никакъв начин ние няма да участваме в гласуване, касаещо даване на каквато и да е военна помощ, подкрепа към Украйна. Последните дни дори виждаме отказ от отговорно поведение и целенасочена кампания, която цели да провали управлението. Чуваме за червените линии на този или онзи. Но кои са червените линии на обществото? Вие живеете в свят на илюзии. В света, в който може да седите в министерския кабинет, да се усмихвате и да пожелавате щастлив уикенд. Казвате, опозицията диктува дневния ред на обществото. Ами, ако вие констатирате подобно нещо, означава, че казвате, че нищо не правите. Преди дни вице-премиерът Корнелия Нинова заяви, че няма да подпише разрешение за военна помощ, пък цитирам, ако искат да ме сменят. Колко дълго България може да отлага това решение заради червената линия на БСП? Първа по темата ще бъде Ива Дойчинова. Благодаря за думата. Първо искам да започна с това, че това е един абсолютно измислен скандал, режисиран от Възраждане, партия, чието генезис е да вдига скандали, да жужи и да прави крайни изявления от името на Елена Гогунчева, например. Лично аз смятам, че този съдбоносен за България въпрос, както казах и в понеделник, първо не е на дневен ред. Никой отвън в момента, нито Зеленски, който е доста точен в своите формулировки и искания, нито Европейския съюз, нито пакта, нито американския секретар по сигурността, който беше тук, поискаха от България такова нещо. Това са два законопроекта, които са внесени един от ГЕРБ, други от Демократична България, които също не са в дневния ред нито на българския живот в момента, нито на парламента. Казвам го, защото моето мнение по този въпрос е изключително важно и ключово. Решението дали България да даде военна помощ за войната в Украйна на страната на Украйна не е политическо. То трябва да бъде държавническо. Това е изключително и ключово важно. Ние тук имаме много ясни приоритети. Първият е съдбата на поколение българи от момента на сетне, в който България изобщо гласува да, ако гласува да в парламента. Чак тогава евентуалният отказ от подпис на изпълнителната власт в лицето на Корнелия Нинова. Но преди това българският парламент трябва да реши. Той, за да реши, първо трябва да някой да го поиска и да каже защо. След което ние трябва да попитаме българската отбрана в каква кондиция е тя. Имаме ли суверенитет над небето на България? Кой ще пази небето на България, защото и по това има гледни точки? Какво е разстоянието, за което една ракета руска, изпратена от Русия, може да достигне до България? И къде ще удари тя? И дали междувременно сили на НАТО или български ще могат да и противодействат? Тук ние говорим за живота и съдбата на България в момента и никой не бива да си прави гавра, цирк, в стил Възраждане или каквото и да било с този ключов за съдбата ни въпрос.
Нека да кажа и още нещо. Тъй като госпожа Митрофанова така качи в някакъв момент на сайта на Руското посолство едни ракети без обяснение защо. Но такава опасност има, защото Русия в сегашното управление от неприятелска държава ще ни сложи в списъка с враговете. И нека да се върнем към една история от 13 септември 1941 година, когато България обявява символична война на Съединените американски щати и Обединеното кралство. Защото е принудена от конфигурацията на силите, с които участва, да го направи. Тя го прави изключително символично. Тя в никакъв случай не прави конкретни военни действия. От 13 септември 1941 година до 1944 година над България се изляти толкова бомби, че има над 12 900 разрушени жилищни, не само сгради в София и не само в София, над 4000 преки жертви и около 4700 и няколко безследно изчезнали и тежко ранени. Само защото България има глупостта отново да бъде в угода на някаква друга сила интерес, освен нейния. И пак казвам, в момента ние сме направили най-важното. Осъждаме агресията срещу Украйна. Приемаме бежанци. Господин Неделчев е част от хората, които активно го правят. Оказваме хуманитарна помощ. Ако се наложи и бъде искано от нас много конкретно какво точно можем да дадем и какво ще получим като защита, тогава вече този въпрос влиза на дневен ред. Но нека да кажа, че освен държавнически, това е въпрос на избор на народа на България. В края на март Маркетлинк Линкс извади едно проучване, че 80% от хората са против участието на България с военна помощ в Украйна. От вчера предаването по БНТ с така бързото изследване отново даде близо 60%, които са твърде против. Българският народ казва не. И ако продължават тези циркове в парламента на хора от Възраждане и ГЕРБ, които в момента единството, което правят е да кряскат в един момент, който е нестабилен и за света, и за България, и да вадят напълно ненужни скандали, за да атакуват здравината на коалицията, те в момента извършват престъпление. Да проверим дали нашите коментатори са на същото мнение. Професор Минеков, на дневен ред ли е предоставянето на военна помощ? Току-що изказване на гербаджийски депутат, там мисълта е парадоксална, обикновено и необяснима. Общо взето тяхната идея е да дадем, ама не съвсем може би да дадем или да не дадем, да си помислим дали да даваме или да не даваме. Това са глупости. Ние сме част от евроатлантическата общност. И там принадлежим, там ни е мястото. Ако ли не, избираме Централна Азия. Някъде между Узбекистан, някъде близо до Таджикистан, там ще ни бъде мястото. Но не знаете как се живее там. Така че, ако сме с тази общност, тогава вземем решение да помогнем. Дори с оръжие, въпреки че единственото, което можем да дадем, са лъкове, копия и стрели. Аз не знам какво е единственият ни танк, на кой да го дадем. А това може ли дори, ако приемем, че няма какво да дадем, но дадем нещо, може ли да коства управлението? Ние сме вражеска държава. Така ли иначе? Какво да направим? Иначе... И слава Богу, че сме част от НАТО. Защото сега щяхме да сме 16-та република отново. Това, което Възраждане поставиха днес като въпрос от парламентарната трибуна, стъпва на едно изявление на Жозеп Борел, това е еврокомисаря, който отговаря за външните работи, който каза, че България и Унгария са част от механизма, който събира 1,5 милиарда евро, които са включително и за купуване на оръжие и предоставяне на Украина. Тоест, ние не сме ли вече в ситуацията да помагаме? Това е едно на ум, но конкретно тази парламентарната група на господин Не Копейкин, забравих как се казваше. Да. Рублев. Добре е да ги дадем на агресора и те да вземат участие също в тази война. Да се почувстват добре, да се изправят срещу деца и жени. Нека да видим как е там. Нали? Този героизъм може да се случи веднага при желание. Тук да припомня, че той има издадена забрана да влиза на територията на Украина. Това е една друга история. Господин Неделчев. Аз съм мнение... Защото имаме две различни мнения, ясни. Сходно с това на професор Минеков. И това, че ние сме членове на евроатлантическото пространство, означава да ползваш благата, да се възползваш от това да бъдеш част от едно културно, едно икономическо пространство, но да бъдеш и солидарен в ситуации като днешната.
Освен това, искам нещо друго да обърна внимание. Тук нали, имаше един пример с това как България влиза на страната на среща, обявява война на Англия и на Великобритания и на САЩ през 1941 година. В случая не мисля, че е точно такъв, защото в този случай ние заставаме на страната на хората, които се борят срещу агресор. А в момента тук агресорът е ясен кой е. Това е Русия. И ако трябва да вземем ние морално, чисто морално решение и държавническо решение, ние трябва да заставим на страната на хората, които са жертва на тази агресия. Това е украинската държава и украинския народ. Аз принципно съм съгласна с тези постановки, но ако тогава българи станат жертва, защото ние просто нямаме отбрана, защото Русия ще ни превърне тогава във враг, тогава ще се стреля директно върху нас. Това е моето опасение. Така, но ние сме част от евроатлантическо пространство. Въпросът е, че ние, за да правим един квотен избор на това, ако това е логиката, щом сме част, трябва да участваме, това прави ли ни автоматично жертви, които наистина не знаят дали може да се отбранява държавата? Аз съм много за НАТО. Ние сме на страната на вярното. Това този въпрос не стои. Бидейки член на НАТО. Не стои, защото ако ти си жертва на агресия, която и да е страна, членка на НАТО, то тогава се задейства клауза, в която целият алианс ще помогне на тази държава. Тя, така, бомбата ще е паднала преди това, сме решили ние ли се отбраняваме небето или някой да друг, защото бомба... в момента има спор дори по този въпрос. Бомба не би трябвало да падне, защото ако трябва да пада бомба, тя сега може да падне, защото нека си кажем, че нашата оръжейна промишленост е един от големите износители на боеприпаси за Украина. И в целия свят го прави, включително в Украина. Ами че не може ли тогава посланник Митрофанова да каже, господа, вие тук къде последните 10 години сте изнесли толкова вагона с муниции? Не става дума за търговски износ, става дума за участие с... Ива, маниакалните кретени са непредвидими. Независимо каквото и да правиш. Така че можем да бъдем нападнати по всяко време, по всякакъв начин. Абсолютно. Никой не очакваше тази война. Нито дори българското разузнаване. Дори Зеленски не очакваше. Дни преди войната той твърдеше, че война няма да има. Ние го знаем чудесно, само че ние всички сме играли на бордови позиционни игри. Когато от едната страна имаш азиатски блок с неговата култура, ние демократичната общност сме от другата страна. И трябва да накажат някой е така за пердах пред строя, защото е най-малък, най-удобен, най-клочев и най-беден. Кой ще опердашат пръв? Ми нас ще ни опердашат. Това е проблема. Няма да опердашат Франция, Германия и всички други големи, богати и доста по-добре въоръжени. Тогава да правя пак една аналогия, извинявам се само да последно. Словакия, която помогна, доколкото разбирам, те са имали една такава установка С-300 и те са я дали. Словакия. И Словакия не по-далече от България спрямо Съветския съюз. Тоест там ракетата ще лети също, ако не е по-кратко време. Да. Така че Словакия го е направила. Да, факт е, че Словакия не е била най-близкият стилит на съветски. Това е много важен въпрос обаче. Точно така, с факт е, че обществото в Словакия не е толкова проруско, както България зашел. Госпожа Митрофанова на 3 март се позволи да направи асоциация между руско-турската, няма да кажа, прилагателното война, което тя налага, и войната в Украина. Тя директно ги плаши. Тя ни плаши. Абсолютно. Това беше... Тоест, аз не изключвам, че този вид акт ще има някакъв вид отговор. Просто това, което искаме да се направи, някакво изчисление, военно, стратегическо, отбранително, какво имаме ние, какво можем да понесем и какво можем да си позволим. Не, това не... Аз съм съгласен. Ние трябва да вземем решение базирано на факти. Всичко останало... Абсолютно. Не просто на емоции някой да... Но ние също така трябва да вземем едно морално решение. Ние ще помогнем на страна жертва на агресия. Това е. Трябва да вземем страна, казвате ви. Абсолютно. Ние имаме поведението на осиновените сираци на Европа. Нямам майка, нямам татко, дай 2 лева за баничка. Това до кога може да продължи? Трябва да имаме самочувствие. Трябва ясно да изразим позициите си. Къде сме, какво правим? Това колко може да продължи, аз не знам, но това е от години. И поведението е всъщност на целия парламент си е поведението на ГЕРБ и депутата Маню Манев. Нали, обичаме да вземаме, но обичаме да даваме. Е, в случая проблема е в БСП, конкретно за предоставянето. И целия парламент. Добре. Нека да минем към следващата тема. Тук пресечната точка ще продължим да търсим и в следващите дни. По-зле ще става, каза Мика Зайкова за инфлацията. Колко по-зле, да видим след рекламите.
Вие сте с пресечна точка, втората ни тема. Цените у нас продължават да вървят нагоре. Европейският съюз смята да се справи с това поскъпване на основни продукти чрез хранителна дипломация и предвижда да отпусне 300 милиона евро в подкрепа на земеделието за Западните Балкани. Да чуем няколко мнения по темата и ще коментираме. Не се бойте, българи, няма след така да е и по-зле ще стане. Най-първото, което мисля, че правителството трябва да направи, е да запазим нашата енергийна независимост. Енергийната независимост означава всичко, което може да произвежда ток, да произвежда, а не да го затварям. Може би 60% от всичко, което подпира цените нагоре, е ток. За две години тока от 80 лева средно стана 500 лева. 6 пъти. От една страна задължително трябва да има диференцирано подпомагане. Директна парична помощ може да бъде, като разбира се може да бъде и във вид на ваучерна система. Собственици на магазини казват пред Нова, че сменят етикетите с цените на стоките почти всеки ден, но според експертите, идеята да се сложи таван на цените е абсурдна. Вицепремиерът Нинова поиска свикване на спешен коалиционен съвет за инфлацията и обедняването. Закъснява ли властта с спешните мерки? Пръв по темата ще бъде Велислав Минеков. Моля Николай за извинение да обясня на уважаемата публика и зрителите, що инфлация. А преди 6 месеца с 2 лева сте си купували 2 кремвирша. Сега с 2 лева си купувате един кремвирш, а след още 6 месеца ще си купувате половин. Бедата ви е ясна и ще се случва. Естествено, основната причина е войната, допълваме и с COVID. Но какво става? Намалява потреблението. Производителя на кремвирши уволнява половината от работния си състав и те остават на улицата. Те също ще бъдат толкова бедни, колкото и вие. Те ще страдат от същата инфлация. Преди това, в пандемията, имаше опит за помагане на тези хора, на производителите. И да кажем, производителят на кремвирши е получил 60 000 лева във връзка с намаленото търсене. Същия производител отива и си купува лека кола, произведена в западните части на Западна Германия. Ефектът е нулев. Така че ще бъдем бедни, това е гарантирано. Трябва да го преглътнем. Аз също имам някакви спестявания, те вече са унищожени. Вашите ще бъдат унищожени също. Това е. Някакви механизми има ли, които биха могли да влязат в сила при тази ситуация? Защото това не е за първи път да има висока инфлация. Това са икономически цикли. Айде сега са подсилени от войната и от... Значи първо, като казваме, това... Нека да, без да звуча така... Нека да ни звучи малко цинично. Инфлацията не е висока. Защото висока инфлация е така наречената галопираща инфлация, но има инфлацията, нали, не вижда до сега такива инфлации. Аз не си спомням, нали, последните години да е имало. Това, което обаче си мисля и тръгвам от това, което каза Мика Зайкова, за жалост аз мисля, че тя е права и по една простичка причина, защото икономическата система, тя е инерционна. Нещо, което се случи, то започва да се отразява. Ето, примерно, повишаването цената на тока. Днеска, както каза... Мето Красимир Тачев каза, да, 80 лева, лято сега 500. Да. И това не е пряка и много бърза тази зависимост от днеска за утре. Това се става с времето, с натрупването. И когато това, което направи правителството, според мен, но го направи много късно, тези помощи енергийни, те се появиха, не знам, септември или октомври за първи път. Да, късната е си, да. Имаш 3-4 месеца, в които ти вече имаше натрупана инфлация. И сега тази помощ, тя всъщност покрива в някаква степен предишните... А вече в това време пък ток е продължил да се покачва, да застигне тези 500 лева, които господин Дачев спомена. И според мен ние в момента ще видим, за жалост, по-високи нива на инфлация и съответно обедняване на това, което каза и професор Минеков, номиналното намаляване на спестяванията на хората, защото, както той каза, с единица пари ти можеш вече да си купиш по-малко неща от това, което си могъл преди 3 месеца, например. Как се реагира обаче в такава ситуация? Как би трябвало да се реагира? Защото хората казват, ами не ни растат заплатите. Аз, всичко расте, но не съм макроекономист, да ви призная честно. Не мога да дам някакво
компетентно мнение по тази, по този въпрос. Това е въпрос на, наистина на фискална и на така, политика в държавата, да се, да се регулират предлагането, ликвени проценти и, и неща, които, честно казано, не мога да бъда достатъчно компетентен да дам мнение. Добре, а да вземем вашия бизнес тогава. Дигате ли заплатите на вашите служители? Не, в тази ситуация никой, напротив, това, което пак просто житейска истина, когато ти имаш по-малко потребление или имаш миграция от купуването на една категория стоки, защото ти ако не си могъл да си купиш, преди си купувал един кренвирш, сега вече с тези пари можеш да си купиш половин или един кренвирш, който е друго качество. Пак можеш да се запазиш. Ти отиваш в друга ценова, нещо, което е направено, преди си купувал, да речем, висок клас, нещо, което харесваш, сега можеш да купиш нисък клас. И това нещо, съответно, цялото потребление се свива. Това, което това свито потребление води до това, че хората, които произвеждат тези стоки, съответно рекламират тези стоки или пък да, правят ги достояние чрез реклама и други маркетингови техники, чрез мас медиите до хората, те започват да виждат по-малко пари, ти вкарваш пари в реклама и съответно изкарваш пари чрез продажби. Това не се случва поради намаляното потребление и това, което се получава, тези хора, рекламодателите, започват да, yeah, да се услушват. И служете още на промяли във войната в Украина. И, и както каза професор Минеков, бизнесмена с български етикет, така, ще почне да си купува вече не западни коли от Западна Германия, а други коли от други части на Европа. Нали, защото пък, и пък има и тази логика, нали, собственика на даден бизнес, защото пък трябва да кара скъпа кола, не може да си ги инвестира в бизнес. Разбира се. Е, има и още нещо, да, което допринася за инфлация и допринася за обезценяване. Това е корупцията, в която ние сме рекордьори. Продължаваме да бъдем европейски рекордьори. И за да обясня на хората защо са им ниски пенсиите, изсипват се милиони, милиарди за пътища. От една страна половината се краде, даже повече от половината. От другата се имитира някакъв път, който става за снимка, за рязане на лентички. Знаете, това беше прочуто явление. И след като се отреже лентичката, 6 месеца по-късно някой трябва да го ремонтира. С нови пари. С нови пари, с нова кражба, защото и този, който ремонтира, и той краде. И той дава на онзи, който му е дал. И това е абсолютна безпътница. Това е кръговрат на корупцията, от който не знам кога ще излезем. Безпътница е корупцията, много хубав лапсус стана. Аз малко стила на Мария Антуанета, но не искам да звуча цинично, като няма кренвирши, аз ще куприва. Казвам го, защото нали, метафората прекрасната за кренвиршите и отправянето в макроекономиката, инфлацията и нали, политиките на Европа. Само с наливане на пари ваучери не става. Ние видяхме колко много пари се наляха изкуствено той, защото те бяха отпечатани по време на COVID. Мика Зайкова, мисля, че в същото интервю каза, че тези пари не означават нищо, защото те са празни пари. Те няма да задвижат икономически правилните механизми. Аз вярвам в народната гъвкавост и хитрост. Наистина. Тръгна зеленкото, еги поляните около София насякъде има. Човек може да си избродира, да си вземе, да си направи. Освен това, чистият предприемачески дух е много важен в такива моменти. България се изсипва адски много храна. България няма добре действаща хранителна банка. Има една, която обаче тя е търговско предприятие, там не е точно това, което трябва да се случва. Храната, която се изхвърля от всяка една хранителна верига или ресторанти, всяка вечер е много и продължава да бъде много, тя не отива никъде. А тя може да отиде към бедни семейства, към социално слаби групи. Ето, например, казвам го, защото е безплатно, Foodbox, това е едно приложение, каквото има в Испания, във Франция, отскоро благодарение на млади хора и в България. Ти си го качваш и в някакъв момент заведения, ресторанти, които имат нещо, което ще изхвърлят, ти казват, ела си вземи кутията. Какво има вътре? Кремчета, кренвирши, там какво? Но то е готино, става за ядене. И на половин цена. И на половин цена. Дори по-малко. И да, и може да се намерят страшно много приятни изживявания. Казвам, защото предприемачеството е по-важно, да е задължителното държавно подаяние. И винаги казваме какви са политиките, нали, те за това такива партии като Възраждане, популистки в своя генезис са толкова кресливи. Защото те винаги искат от някой друг да им реши проблема. Държавата трябва управляваща коалиция. Не е само това.
Има страшно много други варианти, с които може да се реши евентуална криза, тя неизбежна. И да си припомним от вече далечното минало, да става все по-далечно. Икономията е майка на бедността, нали? Имаш такъв израз, ако си... Не, да си припомним, примерно, и случая с прочутата КТБ, където лихвите за вложителите бяха 7,5%, за специалните вложители над 11%. Да, 13%. Аз питах приятел, който е колега на Николай и работеше дълго време на висок пост в БНБ. И той ми пита, ако възможни ли са. Той каза, възможно е, но за целта банката трябва да наеме Сергий на женския пазар и да продава калашници и кокаин. Тогава за тези лихви, тези лихви стават рентабилни. И другото, банката беше ограбена на два пъти. Първо бяха прибрани огромна част от спестените там средства. Имаше милионери с по 2 милиона, 2 милиона и половина, 70 милиона. И втори път генералът на сиуксите даже каза тогава, че това е вторично ограбване, това са цесиите. Два пъти беше ограбена банката. И нищо. Няма съд, няма прокуратура. Тишината е навсякъде. Да. Един от приоритетите на, пак да кажем, на новото управление на тази коалиция беше именно да се прът колкото е възможно повече кранчета, от които изтичат парите. За тази цяло трябва да се махне Гешев. Ха, това се връща. Или другия пример. Държавата пак отвожда на сиуксите, купуват за една частна банка акции за 150 милиона, по 5 лева и 40 стотинки. Оказва се, че те струват левче и нещо. Точно, къде беше отива разликата, питаме се ние. Аз знам къде. Да видим. Следващата ни тема е, успяха ли строителите на пътищата да притиснат правителството с исканията си за дължимите им пари според тях, след рекламите. Слушате и гледате Пресечна точка, третата ни тема. Пътни строители от цялата страна блокираха отсечки и кръстовища заради спрени пари за извършени ремонти. Задълженията на държавата към пътно-строителните фирми са в размер на повече от 1 милиард лева. Да видим задочния диалог днес между строителите и премиера и ще коментираме. В днешния ден се надяваме да мине през правна комисия предложението за моментално плащане на над 600 милиона към строителните фирми, което обаче е 50% от парите, които им се дължат. Останалите 50% ще минем през експертна комисия да оцениме дали тези средства са похарчени правомерно. И след такава оценка да има отново санкция на парламента за одобряването на тези средства. И ако успее да мине през зала утре, тези пари ще бъдат готови за отпускане и ремонтните фирми да почнат своята работа веднага. Всички тези ремонти са извършени миналата година. Официалната инфлация до момента е 20%. Поскъпването на основните суровини, които ние строителите използваме, е над 40%. Ние сме си платили осигуровки, платили сме заплати, платили сме акцизи на горивата, платили сме всички данъци. И сега ни предлагат 50% за това, което ние сме изпълнили. Искаме 100% да бъде изплатено за всички извършени дейности. Да ви припомня, че миналата седмица вице-премиерът Гроздан Караджов каза, че парите за пътища са заложник за избора на шеф на БНБ. Виждаме и, че протестите на строителните работници стават все по-масови. Ще бъде ли принудено правителството под натиск да плати 100% от задълженията, въпреки съмненията за корупционни практики? Пръв с коментар ще бъде Николай Неделчев. Ами... Аз съм като човек, който такъв един от хората, които се занимават с бизнес, вярвам, че договорите са за това, за да бъдат спазвани. И ако така, и за мен, честно казано, въпреки че симпатизирам на това правителство, много от аргументите, които чух, са абсолютно не така юридически необосновани и в моменти дори нелогични. От страна на правителството? От страна на правителството. Ще платим половината. Пример, така. Това, което аз мисля, че трябва да се направи в една така този импас. Да, дали има корупция? Със сигурност има. Много просто може да се провери всеки един от нас, като отиде в и кара първо България, влезе в Сърбия, види една сръбска магистрала, между другото там се строи също български фирма. Колкото знам, Трейс група е един от изпълнителите, даже пише го по мостовете и ще видите качеството на изпълнение. Не съм пътен строител, но все едно.
Когато става дума за договор, договорът се за да бъдат изпълнявани. И за мен това тук нямам никакъв спор, за мен лично. Това, което обаче трябва да се направи. Да, ма се получава, че носят цялата отговорност и тежест хората, които са били буквално на пътя. Аз пак казвам, че работа. Трябва да се изпълнят държавата. Те не взимат парите си. Държавата трябва да изпълни задълженията си. След което обаче държавата трябва да направи така, че тези съмнения, които бяха тиражирани в мас-медиите те да направят процедура, по която нещата да се случват по правилния начин. И това е държавническото отношение, това е управленското решение, което трябва да се направи, а не да хвърляш три шашки, няма да плати. Да, ясно, че може би има, не може. Почти сигурно най-вероятно има някакви неща, които не са както трябва. Но когато има договор, той се изпълнява, а ти като държавник правиш така, че създаваш процедура, която да можеш да контролираш точно този процес и следващите, които дойдат след тебе, да се възползват от това нещо. Така и на това стъпват и строителните фирми. Обаче аз към нещо друго да отворя тук на друга тема, защото строителите са хубаво, нали, но ние освен асфалт, който е чудесно, защото това са артериите на бизнеса, но аз като човек, който така, имам отношение към изкуството и така, имайки късмета да съм в тук в това предаване с професор Минников, искам да го попитам него. Той положи много усилия за острова Свети Кирик и Юлита. Там за... Да. И това нещо, което беше за мен страхотна идея, даже чух, че френската държава се ангажира. Така ли беше? Или бъркам? Точно така е. Изключително съм разочарован от това, което чух сега при оставката на заместник министъра Кадинов. Той нито веднъж не се допитаха до мен какво се случи в този период, какви бяха разговорите, какви бяха обещанията, каква трябваше да бъде съвместната дейност, на кого трябваше да предадем част от съвместната дейност. Абсолютно нищо. Абсолютно. Нали, трябваше да има това нещо, което се казва приемственост. Защо? Да кажем на зрителите, това е бившето военноморско училище. Точно така, което е в пълна разруха. Даже аз говорих и с общинския съвет, обясних им какво съм направил и това, че сега всички тези намерения прекъснаха, за мен са нещо твърде болезнено. Но това също е инфраструктура. Вие правилно подавате. И това е инфраструктура, свързана с духа на тази нация. Чудесно е с пътуването и с бизнеса, но ето една инфраструктура, свързана с духа, нещо, което България така можеше с и някакви връзки с Лувър имахме. Ама и нещо, което щеше да привлича много. Да. Нещо, с което щяхме да бъдем на световният арт-пазар дори. Защото това беше, всъщност намерението беше за световен център за култура и изкуство. Ето това е много важно да се каже, защото това е уникален остров. Той беше, доколкото си спомням, под владение на военните дълги години. Там фондация Полония се опитваше да излезе и на този остров, да покаже какво имаме, да покажем раздрухата и какво може да се случи. Тоест, проекта на професор Минеков е с изключително значение. И ние за това си позволяваме в момента да говорим и за това. И това нещо, да. Защото не може едно временно усилие, което е имало изгледи за добър финал, просто да бъде недовидяно. Еми, извинявайте, но то е предвиждано за хазартен център, да, за разпродажба на строителни е петна. Да, просто това е отвратителна история. Mm-hmm. Ена, какъв е това проекта? Тоест, спряно е. Има концепт, който е наистина много сериозен труд. Там работят 11 души. Това са изключително популярни, разпознаваеми имена. Това са бивши директори на паметници на културата на Нинкана, археолози, архитекти, та дори биолози. Трудът е огромен. Цялата тази група е работила година и два месеца. И наистина това си заслужава да се изпълни. А самия концепт е направен преди 11 години. А какво зависи от Министерството? И никой не се... на културата, да се извърши това, което е в концепта. Нищо повече да от това. Да се реализира. Концептът е чудесен. Там е професор Кръстев, там е професор Кандулкова. Тоест да бъде предложено на Министерството на финансите за финансиране или как? Да. Предложението беше друго по отношение на финансирането и можеше да бъде съвместно с други държави, с европейски проект, с помощ по регионално развитие и до сега трябваше да е тръгнал. Тоест апелът ни е да има приемственост за хубавите неща, а не само в корупцията. И в разума. Това беше добре. Добре,
без да сме строителни инженери, излишно да правя това уточнение и финансисти, но все пак, според теб, в казуса с пътните строители. Сега правителството предлага едно соломоновско решение, хем да изплати 50% от труда на хората, които не са виновни за корупцията, хем да продължи да проверява доколко е коректно съотношението поръчано, взето, предадено. Защото, както ние всички прекрасно знаем, ако от някъде се крадеше страшно много, това е от ремонтите, които Борисов направи. Ние му казахме вожда. На сюксите. На сюксите, да. Сега, скандал с онези 90 милиона потънали в чували, неизвестно как, за автомагистрала Хемус, все още не е затихнал. Поредни от големите скандали, които не видяха никакъв вид интерес от прокуратурата, нито полезно действие, за което сме чули. И другото, което се вижда винаги зад протеста на пътещарите, ли им казвахме? Да, не. На строителните фирми, да, които се занимават с ремонти на пътища, там винаги някъде дебне сянката на ГЕРБ, че са доста добре организирани. Пак казвам, по никакъв начин не искам да обвиня хората, които не са си получили заплатите, защото те не са виновни за това, че са разливали ефтин асфалт с кофичка, че са спестили всичките възможни пластове на пътищата, защото, както каза Николай, същите фирми строите на други места, но там просто не се краде толкова. Няма как в тази държава да се случи каквото и да било по правилния начин, ако най-накрая прокуратурата не почне да си върши работата, а именно Гешев да си подаде оставката, да се смени Висшия съдебен съвет, като му дойде времето. Няма как да се случи каквото и да било тук без върховенство на закона и независимо абсолютно от мафията в България. Съгласен. Държавна съдебна власт. Нещо да споделя за пътищата. И за финал, да. Преди години попаднах в компания на строители. Те строяха отсечка от магистралите. И изкарах на две вечери, научих всичко за качеството на битума, асфалта, възглавниците, настилките. Беше много интересно, но и за финансирането. И в края на последната вечер аз казах, към скъпи приятели, според мен от вас се иска да дадете 50% от средствата назад и с 50% да построите това, което ви е дадено. Там имаше един човек доста по-възрастен от мен и каза: Славчо, моето момче, ти си добър човек, а много глупав. Аз съм приел път с 15% от парите. Това е. Благодаря ви, не ни пропускайте утре след новините в 16.